Здравейте! Аз съм Надежда. Аз съм Антония. И ние, като активни граждани, решихме да направим сайт, който да помогне на студентите в трудната задача да намерят информация за кандидатстването по проекта Erasmus+. Защото знаем колко е трудно да намериш точната и правилна информация във времена, където тя ни залива от всякъде. Затова в нашия сайт е написано по подробен и лесен начин информацията. Здравейте, тук сме с Никол и Гарсиела. И ще видим колко от учениците в нашето училище знаят какво представлява Erasmus и как може да кандидатстваме по този проект като студенти. Здравейте, момичета, знаете ли какво представлява всъщност Erasmus? Да, това е обмен на ученици в друга страна с цел добиване на опит. Били ли сте по Erasmus? Да, аз заедно с други съученици от моето училище бяхме в Германия за 2 седмици. Добре, знаете ли всъщност, че като студенти може също да кандидатствате по Erasmus и не само чрез университета, ами и отделно? Да, но може ли да ни разясните малко повече? Да, с удоволствие ще ви обясня. Точно нашия проект е насочен към студенти, които искат да придобият нов опит в сферата, в която учат и да пътуват из Европа и да могат да добият опита, който им е нужен за професионалната си квалификация. Ето тук може да ви покажем нашия QR код към нашия сайт, в който може да добиете много информация, която ви е нужна, за да разберете как се кандидатства и как може да пътувате по Erasmus. Ето QR код, който ще ви отведе директно в сайта ни, където може да намерите по-достъпна и подробна информация.